Чувстваш ли се по начин, по който не можеш да обясниш? Просто всичко е спряло. Загубил си огънчето, загубил си целите. Нямаш представа на къде вървиш, загубил си пътя, по който си бил тръгнал. Просто от нищо, без да имаш обяснение. Никога не е просто от нищо. Обаче ти не знаеш какъв е отговор на този въпрос. Защо се е случило това нещо? Ако си в такъв тегъв период и не разбираш какво се случва и се чувстваш не на място и не можеш да се чувстваш кожата си, разбирам те много добре. 3 неща трябва. 3 въпроса трябва да си зададеш. Какво, защо и как? И под тези 3 въпроса имам предвид, трябва да извадиш един лист хартия и да запишеш. Какво искаш от живота? Защо искаш това нещо от живота? И как да го постигнеш? Започваш да пишеш. Какво искаш от живота? Всяко едно нещо, което ти идва на ум, което наистина искаш от живота, което искаш да направиш и искаш да постигнеш. Най-големите ти искрени мечти. Цели и желания. След това, под всяко едно такова желание, всяко едно нещо, което запишеш, трябва наистина да поговориш със себе си и да разбереш наистина защо искаш това нещо. Без да се лъжеш, без да криеш, без да се симулираш, искрено и честно към себе си. Трябва да си зададеш въпроса защо искаш това нещо и да намериш отговор на това нещо. Не е задължително да го намериш веднага и да отговориш веднага. Просто, като почнеш да си задаваш тия въпроси, мозъкът ти започва да работи и подсъзнанието ти също започва да работи. И когато се открие по някакъв начин някаква възможност да си отговориш на този въпрос, то ще изникне все едно от нищото. Обаче то не е от нищото, защото като си зададеш тия въпроси, подсъзнателно ги записваш. И подсъзнанието ти почва да търси отговор на тия въпроси, защото си обърнал внимание. Цялото ти внимание и целият фокус, към каквото и да си насочиш вниманието и фокуса, това е нещото, което мозъкът ти търси. Третия въпрос е как, което означава, че трябва да направиш план. Как да постигнеш всяко едно нещо, което искаш да постигнеш. Всяка една твоя мечта, която си записал. Трябва да направиш план. Как трябва да го направиш? Какво трябва да направиш, за да го постигнеш? Какво ти е необходимо? Откъде трябва да започнеш? Първият план със сигурност няма да е 100% точно това, което трябва да направиш. Ще има много разминавания, ще излизат много неочаквани неща, които трябва да промениш и които трябва да разбереш как да направиш и да преобразуваш плана следствие това, което се случва. Но основата са тези 3 въпроса. Какво, защо и как. Трябва да седнеш сам със себе си да си поговориш. Дали на лист хартия, дали в главата си, много по-добре да си го запишеш, защото когато го запишеш това нещо, не е просто разпиляна мисъл и виждаш точно какво ти е излезнало от главата.